А сега дойде ред да разгледаме няколко полезни съвета при работата ни с Lotus Notes календара. Първо ще разгледаме темата как да добавим изпратена среща по имейла. Не винаги поканите за срещи и събития пристигат по имейла в традиционния вид. Понякога ги получаваме като файлове, които след като отворим, можем да добавим към календара си. Как става това? След двоен клик върху ICS файла се зарежда прозорец. Тук избираме къде да запишем събитието – в нашия календар или в календар на друг човек. След като добавим файла в собствения си календар, събитието се зарежда, а Lotus Notes клиента ни ще изпрати напомняне преди срещата. Когато работим в екип, е добре постоянно да сме наясно с задачите и срещите на колегите. Поради тази причина е желателно да добавим техните календари към нашия. За целта отваряме Lotus Notes календара си и кликваме върху линка Add a Calendar. Зарежда се прозорец, в който избираме вида на календара. В случая това е Notes User Calendar. Вписваме името и избираме форматиране. След като сме добавили календара, всички вписвания в него се зареждат в нашия календар. Не забравяйте, че това, което виждате, зависи и от дадените ви права върху календара на колегата. Как се дават права върху календар, разгледахме в първото обучение Lotus Notes Basics. Освен Lotus Notes календар, можем да добавим и друг вид календари, като Google, екипни календари от домино бази и други. Процедурата по добавянето им същата като току-що разгледаните стъпки. Lotus Notes плагини. Както вече знаем от предишното обучение, Lotus Notes плагините ще намерим в така наречената странична лента или сайдбар. По време на първото обучение се запознахме как да добавяме общо достъпни плагини от Google. Сега ще научим как можем да добавим плагините IBM Connections Status Updates и IBM Connections Files. Знаем, че от версия Lotus Notes 8.5.1 IBM предостави възможност на потребителите да се възползват от услугите IBM Connection Status Updates и IBM Connections Files. Посредством IBM Connections Status Updates потребителите имат възможност да публикуват промени в статуса си и да ги коментират. IBM Connections Files от своя страна дава свободата лесно и ефективно да се работи с файлове и документи. И най-важното, не пълним пощенската кутия с файлове. Изпращаме само линк до съответния файл. IBM Connections Status Updates можем да свалим безплатно от сайта greenhouse.lotus.com. След като сме свалили файла, разархивираме го и го стартираме exe файла. Запомнете, че по време на инсталацията Lotus Notes клиента трябва да бъде затворен. След като инсталираме файла и отворим Lotus Notes клиента, Status Updates плагина ще открием в страничната лента. От тук можем да променяме статуса си, както и да коментираме този на колегите си. IBM Connections Files плагинът също можем да свалим от greenhouse.lotus.com. Следваме абсолютно същата процедура, като при инсталацията на Status Updates. Files плагинът се зарежда в Notes Sidebar. От тук можем директно да качим файл, като заредим нивото му на достъп.
Можем да отворим файл, да го свалим, да го прегледаме, да го копираме, да променим нивото на достъп и прочие. Допълнително можем да сортираме и видим файловете, които ние сме качили, които са споделили с нас и които ние сме споделили с някого. А най-хубавото е, че можем посредством drag and drop да изпратим файла до всеки колега. Оставаме на тема Lotus Notes странична лента, като сега ще разгледаме Lotus SameTime плагина и неговите възможности. Като потребители на продукта IBM Lotus Notes, ние получаваме право на достъп до продукта за онлайн комуникация и съвместна работа IBM Lotus SameTime. С какви предимства се ползваме, когато използваме Lotus SameTime? Организацията има възможност да канализира вътрешната комуникация, като използва защитена програма за изпращане на мигновени съобщения. Всички служители са на едно място, имаме възможност да виждаме статуса на колегите, географското местоположение и визитната им картичка. Можем да проведем чат сесия, както с колеги от нашата организация, така и с колеги от други организации, използвайки SameTime сървърните настройки. Тъй като вече сме направили нужните SameTime настройки на чат прозореца, разгледахме ги преди малко, можем да стартираме чат с двама от нашите колеги. Чат прозореца е разделен на табове. Имаме постоянното знание кой какво прави, тъй като сме включили нужните нотификации. Един от най-често използваните инструменти се нарича Screen Capture. С негова помощ можем да изпращаме скриншот на целия екран или част от екрана, без да е нужно да пишем дълги обяснения. Последната тема, която ще разгледаме, но не и по важност, е работата с Lotus Notes базите данни. Lotus Domino базите данни достъпваме като отворим така наречения Workspace от бутона Open. От тук достъпваме както безплатните Domino бази данни, така и тези създадени по заявка. Как да създадем нова Domino база данни от готов темплейт? За да създадем нова Lotus Domino база данни, използваме клавишна комбинация Ctrl плюс N. Зарежда се прозорец, в който достъпваме следните данни. Избираме място, където да бъде създадена базата, име на базата, темплейта, който ще използваме. Готовите IBM Lotus Domino темплейти са блог, wiki, тим стая, дискусии, документна база данни, база данни за MS документи. След като сме готови, маркираме ОК и базата вече е създадена. В повечето случаи вече създадените бази се намират върху сървъра и работим в тях, когато сме онлайн. Когато искаме да работим в офлайн режим, трябва да направим реплика на базата върху локалната машина. Как става това? Отиваме с мишката върху базата, натискаме десен бутон и избираме Replication New реплика. Зарежда се прозорец, в който избираме за сървър Local и маркираме OK. Зарежда се прозорец, в който можем да проследим процеса на репликация. След като той приключи, затваряме прозореца. За да проверим дали базата се е репликирала, отново отиваме при базата и виждаме, че вече от дясната й страна се е появило едно триъгълниче. Кликваме върху него и избираме
Къде да работим? Върху сървъра или на локалната машина? Не забравяйте, когато работите на локалната машина, да репликирате промените върху сървъра, така че вашите колеги да имат достъп до променените документи. Ако често се налага да работите офлайн, е добре да зададете автоматична репликация от меню File, Properties, Replication and Synchronization. Когато работим в екип, е разбираемо всеки един да има достъп до нужните за работата му бази данни. Но понякога става така, че той не може да намери базата измежду всички налични. Как можем да изпратим линк до базата до наш колега? Отиваме до базата, кликваме с десния клавиш и избираме Application Copy as Link. Вече копирали линка, можем да го пейснем както в имейл писмото, така и в SameTime чат сесията. Не изпращайте линк по Skype или друга публична мрежа, тъй като няма да се разпознае от програмата. Когато работим с много бази данни, е нужно да ги подредим, за да можем бързо и лесно да ги намираме. Как да настроим работното си пространство? За целта отиваме на така наречения Workspace. Кликваме с десния клавиш и се зарежда прозорец, от който можем да създадем ново работно пространство или да изтрием текущото, да управляваме видимата информация на базите данни, да преименуваме работното пространство. С това се заключва втората тема от поредицата обучения на тема продуктивна работа с IBM Lotus Notes клиента. Вярваме, че обучението, на което успяхте да присъствате, ще допринесе за вашата по-продуктивна работа.